И казахте БСП, те не са тук, но тук е лидерът на ДПС, Мустафа Карадайъ. Добър вечер. Добър вечер на вас и на зрителите. ДПС обаче тръгва ли на поход към властта? Аксиоматична даденост за всяка партия. От тази гледна точка, да. Но от друга гледна точка погледнато, за нас е по-важно какво ще се прави, когато си на власт. Какво ще се прави с властта. Не е ли малко рано да се... Нужно е да има ясна програма на база ясна ценностна платформа. Защото аритметичните мнозинства виждаме, че не вършат работа. Последните 8 години и половина има 7 правителства. 4 редовни и 3 служебни кабинета, които не успяха да направят нужните реформи в различни сектори. Например, образование, здравеопазване, включително демографската криза, включително и за бизнес средата, да подобрят условията на бизнес средата. От тази гледна точка аритметичните мнозинства не вършат работа. За нас е важно да има мнозинство на база ценности с ясна програма, познавайки ясно проблемите в обществото. Това е много теоретично казано, господин Карадайъ. Сам ли ще предизвикате... От тази гледна точка ние готвим такава програма и ние се готвим за управление. Готвим програма за управление. Чакайте, само ли ще пада правителството или вие ще го сваляте? Оценката ни към това правителство, мисля, че ние сме го дали още от първия ден, не само заради участието на националистите във властта. А вече сте против ГЕРБ? Не, нашата оценка е ясна. Това правителство е правителство на пробите и грешките. Но от друга страна, ако погледнем само последните 2 месеца, ние какво виждаме? Скандал след гаф и гаф след скандал. Тази е оценката. А иначе, националисти и популисти печелят избори с популистка риторика, с езика на омразата и ГЕРБ ги включи във властта, без да има нужда от това. Нещо повече, днес виждаме изявления на лидерите на ГЕРБ, които ще се борят с национализмите и популизмите в Европа. Само един конкретен пример да дам, защото не искам да правя оценки нито на коалицията на националистите, нито на взаимоотношенията в ГЕРБ, нито на коалицията, която сформира правителството, но да има вице-премьер, който блъска, бута и бие жени на границата за това, че са си знаели правата. Лятото видяхме как ерозират институциите при участието на такива хора във властта, включително темата за трафиканството и приближение с тяхното участие, отношението към евродепутати и Искак Келер, заплахите към медии и журналисти, дори през официалния сайт на Министерски съвет, присъдата за ксенофобия, дори последно гаф с духовник от такъв ранг като патриарха на Русия, патриарха на най-голямата православна общност в световен план. Впрочем, такова е отношението и към различните, и към другите, включително и към другите вероисповедания. Тоест, според вас, гафа е на Симеонов, а не на самия патриарх, който... Не, това не е гаф на вице-премьера. Това е гаф на ГЕРБ по-скоро, според нас, защото ГЕРБ го включи във властта. Чакайте. Включиха във властта езика на омразата, противопоставянето, агресията, популизма, национализма. Ще отговорите само след малко, господин Цветанов, но... И когато това се прави от вице-премьер, това вече е гаф и проблем на цялата власт. Господин Карадайъ, не на самия вице-премьер. Господин Карадайъ, Ахмед Доган не говореше ли друго преди Коледа? Той не искаше ли стабилност? Какво се промени сега? Анализът на доктор Ахмед Доган, както винаги, беше задълбочен, философски, аналитичен, с далечна перспектива. Нямам никакво съмнение. Въпросът е, не противоречи ли това на това, което казвате в момента? Добре е да се препрочитат понякога анализите на доктор Ахмед Доган. А иначе не противоречи. ДПС и тогава и сега е последователна. Ние искаме стабилност в страната, за страната. Ние искаме сигурност за българските граждани и просперитет. Това е нашата философия. Ние тогава и сега постъпихме държавнически. Но обърнете внимание какво става последните месеци. Управляващите отговориха на нашето държавническо поведение
с серия от скандали и гафове последните два месеца. Господин Карадайъ, как така ги критикувате, като вчера гласувахте за тях за шефа на антикорупционни органи? Непрекъснато гласувате с тях, а сега ги критикувате. Избора на шеф на антикорупционния орган мога да го оценя последния начин. Движението за права и свободи даде кредит на доверие на една личност, която получи много висока оценка и в България, и в Брюксел за своята дейност като шеф на бившата КОНПИ, Комисията за отнемане на незаконното имущество. От тази гледна точка ние дадохме кредит на доверие на една личност. Ама това не е единствения път, който ги подкрепяте. В смисъл? Има и други гласувания, в които гласувате заедно с тях. Да. Ние имаме и други гласувания, в които гласуваме, да речем, сходно с ГЕРБ. Но това не означава подкрепа на правителството. Тук е мястото, впрочем, да благодарим на ГЕРБ, че не се отклоняват от евроатлантическата ориентация на страната и че успяват да предлагат дори закони от тяхната предизборна програма, които са част и от нашата предизборна програма. Впрочем, тяхна е оценката, че на 90% двете програми си съвпадат. Ма чакайте, аз като гледам вашите закони... И от тази гледна точка ние гласуваме законопроекти от... във философията на нашата предизборна програма. Ама за два законопроекта се заговори. За КТБ и за медиите. Това ли са приоритетите на ДПС, законопроектите на Делян Пеевски? Не, ние не твърдим, че това са най-големите приоритети, но това са актуални теми пред обществото и коментарни теми. Първият законопроект за КТБ. Това е продължение на нашите действия по казуса КТБ още от самото му възникване, защото ние сме единствената партия, която не само на думи, но и на законопроекти подкрепи обществения интерес. Помните още от 2004 година и законопроекта за преструктуриране на КТБ, както и законопроекта за бързото изплащане на влоговете на вложителите, включително и този законопроект за КТБ е в тази посока за обществения интерес. Но и по втория въпрос, и по втората тема, мисля, че е същото, защото в публичното пространство се заговори много за собствеността на медиите и на разпространителите. Явно представлява голям интерес, включително имаше ред различни типове внушения по тази тема. От тази гледна точка нашия отговор е истината. И в тази връзка сме предложили законопроект за прозрачност на собствеността на собствениците и разпространителите на медии. Господин Пеевски, не е ли в конфликт на интереси за този закон? Категорично не. Тук става въпрос за прозрачност на собствеността и на разпространителите. Но все пак има компетентни органи, които би трябвало да си дадат компетентното мнение. Сега за чест да ви попитам. Всички припомнят, включително и господин Цветанов сега, за онова правителство, което стартира продажбата на ЕРП-тата. И в него вие участвахте като коалиционен партньор. Тоест, сделката, за която вие отговаряте, какъв проблем в момента намирате в нея? Прехода от тоталитарна система към демокрация стана и с трансформиране на собствеността. Наследените предприятия бяха приватизирани. Като част от приватизационния процес и от прехода от тоталитарен режим към демокрация е и приватизацията на ЕРП-тата. Факт е, че ЕРП-тата, основните им пакети бяха приватизирани по време на правителството ДПС НДСВ. Да, това е факт, основните пакети. Да. Но остатъчните пакети бяха приватизирани, доколкото аз знам, от кабинета Борисов 1. Ма те бяха 33% са. Да, от Борисов 1. Те бяха 33%. Да, и държавата се освободи от участието си в тези дружества, защото държавата не можеше да изпълни нужните инвестиции в тези дружества. Ма това не беше ли заложено още в стратегията 2003 година? Само да припомня... Това не беше ли заложено още в стратегията, която вие създадохте 2003? Само един факт да припомним с приватизацията какво стана. Ако преди приватизацията технологичните загуби на ЕРП-тата бяха над 25%, то
към настоящия момент технологичните загуби се оценяват дори на по-ниски от 10%. Това е. Но проблема е друг в конкретния случай за сделката с ЧЕЗ. Участието на държавата в търговски взаимоотношения и политизирането на въпроса. Това не работи за добрия бизнес климат в страната, напротив, работи за влошаването му. Това не е критика към ГЕРБ, обаче. И не случайно, последните няколко години чуждестранните инвестиции се оценяват почти като нулеви. Ние сме за това да се подобри бизнес средата, бизнес климата и да се улеснят инвеститорите в страната, включително и чуждестранните инвеститори. Само една дума, господин Караде, една дума. Готово ли е ДПС за битките, които вие нарисувахте в началото? Или водите борба между вътрешни лобите в момента, както пишат някакви? Лобитата са извън ДПС. Така ли? А иначе ДПС е готово. ДПС е готово, но все пак да поясня, ако имате предвид за вътрешните дискусии, които се водят в Движението за права и свободи. ДПС е либерална партия и за нас и ние ценим много високо различните мнения преди вземането на решения. Но вземат ли се решенията в Движението за права и свободи, край. Те единно се изпълняват. Няма мърдан. Въпреки различните мнения. Отговорете, господин. Защото се каза, че няма реформи в сферата на образованието. Аз бих искал да поканя господин Цветанов заедно да участваме на среща с работодателските организации и да видим обратната връзка в този сектор. Пак да се изслушваме и да не се каже. Нека да кажа, здравеопазването има нужда от много дълбоки реформи. Нека да включително кажа, и последните скандали, свързани с Националната здравноосигурителна каса. Приватизацията. Три пъти са увеличени средствата на Националната здравноосигурителна каса в последните години, но услугите не са подобрени. Нека да бъдем близо до хората да и да видим каква с това, е оценката на самите граждани. Да, що се касае до приватизацията, всички ние знаем, че те как са се провинили за етостта като показатели и това казвам, също е важен показател. А това е на база, инвестициите, които са направени и създадените нови работни места. Когато говорим за безработица, успоредно с безработицата като показател, трябва да върви и другия показател за заетост. Добре. Благодарен Караде. Две изречения по тази тема. Господин Райчев е прав от тази гледна точка, че господин Цветанов и ГЕРБ трябва да обясняват поведенията на този вице-премиер, защото те го включиха във властта, без да има нужда от това. И второто изречение. Опитите на правителството, на властта да се разграничава от думи и действия на този вице-премиер не върши работа. Единственият начин, има само един начин за разграничение. И това е, както каза господин Райчев, да го уволнят. Т.е. да му приемат оставката. И веднага след това да се извинят на цялото българско общество и на цялата нация за добре. Това недоразумение. Караде. При тази картина се сещам за Остап Бендер, който казва, спасението на давещите се е дело на самите давещи се. Но това не важи в политиката и това не е проблем само на власт имащите. Добре. А това е проблем на цялото общество, на всички ни, включително и на нас, политиците, които сме в опозиция.